Здравейте хора! Днес ще направя thrift haul. Ходих до втората употреба. Днес е вторник, след училище ходих. И си взех няколко неща. Днес беше реално последния ден за от разпродажбата, нали? То е на седмица и всяка седмица от четвъртък става с около 10 лева по-евтино. Днес беше на 10 лева на килограм. Утре не работи и четвъртък презарежда вече с новата стока и тогава е най-скъпото. И реших просто да видя дали въобще ще има нещо, защото понякога буквално почти нищо не остава. Но имаше. Намерихме доста добри неща. И да, сега ще ви ги покажа. Преминем към хола всъщност. Първото нещо е ето тази. На камерата изглежда по-сива, отколкото е. Реално е тъмно-зелена. Ето този sheer топ с розички реално. Става ми много точно, много ми харесва такъв layering piece, нали, да сложиш нещо отдолу и да е малко по-така going out outfit. Но да, много ми харесва как стоим. Познайте, коментирайте колко мислите, че всичко това е излязло, което, нали, сега ще ви го допокажа. Накрая ще кажа, но предположете, защото, нали, винаги се радва, нали, на вторите, колко реално ефтино, че изгледа всичко. Може да си купиш толкова неща и да че изгледат по-ефтино, отколкото да си купиш едно от тези неща, нали, първа употреба. Така че, get on with thrifting. Второто е ето това болеро. Болеро е като наметка, реално, не така се слага, просто има ръкави. Но да, в този много приятен бежов светло-кафяв цвят е. Много е сладко. Става ми почти точно. Да, следващото нещо, което даже се изненадах, че ми става, защото е от детската секция, но ми става толкова точно. Не знам дали някоя пола ми е ставала толкова добре, но ето тази супер сладка пола. Буквално толкова е сладка, хора. Много ми харесва как ми стои. Но да, в този кафяв цвят е. Има джобове. Много важно за пола, каквато и да е. Отзад няма, но, нали, много добре седи. Достатъчно дълга е, точна ми е, защото е по-така еластична. Ничи опъва, буквално е. Ако можеха всички поли да са толкова точни, ще да е много добре. Следващото нещо е ето този черен пуловер, топ, нали, малко е кропт, но ръкавите ми ставаха абсолютно точно някакво. Ей до тук даже, това не ми става толкова точно. И защото нали, това е супер бейсик, нали? Най-бейсик пуловер, нали, просто черен. Но защото е малко така кропт и ръкавите са по-оверсайз, всъщност седи много приятно. И аз реално си бях взела в количката толкова много неща. По принцип магазин е на 2 етажа. Но когато е последния ден или там вече последната седмица наближава, премесват всичко останало само на горния етаж и даже е половината все едно. И винаги не знаеш дали колко неща ще намериш, дали реално ще намериш нещо. Но днес си бях препълнила количката, нали? Видяхте, си бях препълнила количката и просто влизам и може би половината неща взех, половината ги оставих, може би даже повече оставих, отколкото взех, разбира се, то нормално. Ти взимаш колкото да пробваш някакви неща и да видиш дали ще станат. Не е нужно да взимаш само това, което знаеш 100% че ще ти стане. Сега толкова япване, да се върнем на реалния хол. Така, другото е това пак болеро. Това е малко по-дълго, по-като наметка това вече. Да, това е вече наметка, защото не може да се завързва, но това супер много ми хареса. Това ми дава толкова просто лято, summery vibes, над Банския, над някаква рокля отиваш до морето, просто мога да си го представя вече. Много такова coconut girl естетик. Но да, то е просто такова и може отпред да се завържа. Предпоследното е ето този пуловер просто. Много приятен цвят и по принцип е по-дълъг, но защото има това, нали, което е реално като стопира го малко и се нагъва перфектно. Буквално не трябва даже, че да го нагъваш и това е такъв блесинг просто. Не трябва, че да го нагъваш, само се нагъва от само себе си. Го прави по-късо, просто седи много хубаво. Цвета, нямам такъв цвят, почти никакви дрехи, даже май никакви. Но много ми хареса самия материал, нали, хубаво е изплетено, така че 10 от 10 за просто така да го намериш реално. Следното нещо е ето този пуловер. Те такива винаги, че са модерни, такива черно-бели. Но този, нали, е малко по-така интересен. Малко на баркод ми мяза. Но да, всъщност ми харесва. Много е мек, много удобен.
Да, то си има пробни, всичко пробваш. Но да, много ми хареса как се гледа. Това беше хола, гайс, но се надявам да ви е харесало и нали малкото влогшо до втората try-on хола, самото показва нещата. Надявам се да ви е харесало. И реално, за колко беше всичко това? Тези 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тези 7 неща, 2 от които са full-on пуловери, които обрен се струват по 50 лева, да кажем. Всичко беше 18 и някакво и 80, да кажем. Хора, като ви казвам, отивайте до вторите употреби. Направо бягайте до вторите употреби, когато са на най-ниска цена и пак ще намерите неща, които ви харесват и ви стават. И не е, нали, някакво такова всички да ги имат. Нали, да малко по-юник, честно казвам, защото наистина във втората намираш неща, които може да са от преди 20 години и човека просто вече да не иска да ги носи, затова да ги е дал. Или нещо, което някой си е купил и вече не иска да носи. И просто го е дал на втората употреба. Така че наистина отидете във вторите. Много се надявам видеото да ви е харесало. Like and subscribe и до скоро, хора!